Иска да кажа няколко думи. Ами, той е тук след няколко дни ретрит в Апаро, в Зеландия, с много хора, с все повече и повече добри впечатления от България, все повече и повече се сеща за това, каквото е било и за това, което е. И сега ни да дойде пак през септември. Имали са в Пловдив, в техния йога център, една много интересна среща. И вие тук бяхте ли на предишните практики? Да. И значи това е Свами Дъхмурти и Свамиджи пак пред вас. И сега не искам да ви отнемам драгоценното време с него. Той казва, че old, което е gold, т.е. когато си стар, си злато. Окей? Hari Om, my dearest, Хари Ом, мои скъпи, my family, мое семейство, my yoga family, мое йога семейство, my vegetarian family, мое вегетарианско семейство. and all must be healthy. И всички вие трябва да бъдете здрави. Yoga learning Да учите йога, make heart very strong, която прави сърцето много силно. thinking strong, Мисленето прави силно. working strong, Работата ви прави силно. helping. Също и да помагате на другите. You must think of your grandfather, Вие трябва да мислите за вашите прадеди. 40 years before I come here, Преди 40 години бях тук. 1969, Това беше през 1969 година. I go to the mother, И аз посетих Димка една майка, Горова. която се казваше Димка Горова. 127 years old, Тя беше на 127 години. and she was vegetarian Беше вегетарианка and learning Neti Pranayama exercise. и не успя да научи много от нещата, на които учих, като нети In и пранаяма. 127 years age, and she was so laughing and happy and vegetarian. Тя беше на 127 години и беше толкова радостна, непрекъснато се усмихваше. We must follow the Dimka Gaura. И ние трябва да следваме примера на Димка Горова. All our future must be like a Dimka Gaura. Нашето бъдеще трябва да бъде такова, каквото е било на Димка Горова. Vegetarian, Вегетарианско, help self, да помагаме на себе си help the world. и да помагаме на света. When your eyes see green meadow, green trees, green mountain, how wonderful you are happy. Когато вашите очи срещат зеления цвят, зелените дървета, зелените планини, колко щастливи, колко добре се чувствате. You are a human, Вие сте хора, not animal. не сте животни. The animal are horizontal. Животните са в хоризонтално положение They have a balance. и те имат баланс, They have everything. те имат всичко. No one animal have any money. Но те нямат пари, нито едно животно няма пари. You have the money, but you are not happy. Вие имате пари, но не сте щастливи. How you become happy? Как да станете щастливи? How you become healthy? Всички първо трябва да станете здрави. Your first duty is Това е ваш първи и основен дълг. obey the order of your mama.
obey the order of your mama. Murti, mother is the first. Майка, вие трябва да се подчинявате на вашата майка. The head hair Косата belongs to mother. принадлежи на майката. Daughter or son born, the mother gives the head hair of И the независимо дали се роди момиче или момче, майката е тази, която им дава косата. But you was very weak. Но вие сте много слаби. The father see the baby, father gives the mustache. И затова, когато бащата види бебето, той му дава мустаците си. When go to the teacher in Himalaya, Ако отидете при учител в Хималайте, the teacher gives the beard. учителят ви дава брада. You have a three power. И вие имате три сили. Mother power, Силата, майчината сила, mustache, father power, бащината сила Himalaya, teacher power. и силата на хималайския учител. All these three, who is the head of these powers? И от тези трите, коя е най-важната сила? Your mother. Вашата майка. Your mother is a born the God. Вашата майка, тя е родила Бог. Your sister, your brother, who born your mother? Тя е родила вашите сестри, вашите братя. All nation, all country, all religion. Цялата нация, цялата страна, всяка религия. The baby is a born. Щом бебето се роди, The mother gives the all good wishes. майката му дава най-добри пожелания чрез косата. So you must keep your hair very careful. Така че вие трябва да поддържате вашите коси много внимателно. And give the permission to your husband have a mustache. И позволете жените да позволят на своите съпрузи да си пуснат мустаци. And mother, father and teacher. Майката, бащата и учителят. The teacher also gives you good wishes. Учителят също ви дава своите най-добри So all пожелания. three powers you have. И вие имате тези три сили. But you slowly get up high, spinal cord up, Но след като вие лека по лека сте се изправили и вашия гръбначен стълб е станал изправен, so what you are already reaching, the soul, spirit, body, mind, you are understanding, learning. вие трябва да разберете как да достигнете до своето дух, душа, ум. But you must not dishonor of mama here. Но никога не трябва да се отнасяте с неуважение към майчините коси. First you get up and greet the mama, take the good wishes from mama. Така че да дадете противно, спорете с нея, за да получите нейните най-добри пожелания. And good honor the father, Също уважавайте бащата good honor the teacher, и също уважавайте учителя. good honor the guest. Уважавайте госта, Guest is also God. защото гостът също е Бог. Everything is good, you must be good. Всичко, което, ако правите всичко добро, вие също ще бъдете добре. So 4 minutes when you have in your everyday, И когато имате 4 минути през деня, the first baby is born and start amma, mama, muti, mutter, mata, mother. бебето, когато се роди, първите неща, които започва да произнася с така зовка майка му, мама, мутер. Ma, amma. The two words are hunger of all baby. Yogi make more deep. Amen. И от първия глад на бебето йогите са направили задълбоченото амин.
Hari Om, Hari Om, Hari Om, Hari Om, Ram Ram. Ram Ram. Anytime you are nervous or upset, Винаги, когато сте разтревожени или нервни, you think of Hari Om мислете Хари Om or think of Ram name, или мислете Рам. give you perfect masterpiece, И peace. това ще ви даде едно изключително спокойствие. And we must go to the school, to college, university, educated. Ние But трябва, where is the education? ние трябва да ходим на училище, в колежи, в университети, но къде е образованието? No one animal smokes cigarette Нито едно животно не пуши, and you are smoking cigarette. а вие пушите цигари. What a pity for Какво нещастие education. за образовани хора. The air is free, Въздухът е безплатен. 50% air you get free. Това, от което се нуждаете, е 50% въздух и той е безплатен. Second is the water, Второто е водата. 30% water is free. И вие се нуждаете от 30% вода, която също е безплатна. You mouth open, the rain comes to your mouth. Защото отваряте уста и дъждът пада в устата ви. How you make tea and coffee, Защо правите чай, кафе you are artificial heat taking from outside. и такива изкуствено затопляне, което Wine, beer, вино, бира, all kind of nonsense you are putting in всякакви глупости слагате в устата си and you are suffering. и страдате. No one animal suffers. А нито едно животно не страда. You give the suffering. You are killing the animal. You are eating the animal. Вие само ги карате животните да страдат, като ги убивате и ги ядете. How, what you have a rights? You killed and eat them. Why? Защо? Защо правите това? Кой ви дава право да ги убивате и да ги ядете? You want peace, happiness, healthy. Вие искате мир, спокойствие, здраве, радост, You make so bad atmosphere in Europe. а вие правите такава лоша атмосфера. All devil eating meat, fish, eggs, wine, beer, drinking, smoking, and making a bomb. Дяволите, всички дяволи там, политиците, те ядат месо, пият вино, бира и след това правят оръжие и бомби. First World War, 25 million people killed. И заради това през Първата световна война бяха 25 милиона души. And then all devil president of America, Russia, all devil come. Very bad. Sorry. We don't make the more bombs and guns. Всички дяволи, президентите на различните страни, Русия, Англия и така нататък се събраха и казаха, колко много съжаляваме, няма да правим повече така. So you must understand, go home and make atom bomb, hydrogen bomb. А какво стана? Те се прибраха вкъщи и направиха атомната бомба. What purpose you are making the bomb? Защо правите атомни бомби? Who is the enemy? Кой е вашия враг? Why you are upset? Защо сте разтревожени? Why you are educated? След като сте образовани. You go to school, college, university, become professor, Ходите на училища, колежи, университети. and then you are blind, you have no eyes, no brain, А сте слепи и не виждате, no thinking. не мислите. Second World War, the 50 million people killed. И за това през Втората световна война бяха убити 50 милиона души. 25 million, 50 million, 75 million souls are roaming everywhere. И Bad thinking, bad impression of your mind, bad impression of your children. И тези 75 милиона души, те обикалят около много и упражняват натиск върху вас, върху вашето мислене, върху вашите деца. First World War, 25 million people get sorry. Go home, atom bomb, hydrogen bomb, 50 million people killed, very sorry. И And
And Third World War after, nobody can remain very, very sorry. След Първата световна война, след убиването на 25 милиона души, Who are you? Who are you? Кои сте вие? What you have a right, you are killing the other soul of animal. Какво право имате вие да убивате Who gave you душите permission? на животните? Кой ви е дал право? Where are you coming? Where are you going? Where are you? What you have done? You are suffering. What you do understand yourself? Откъде идвате и къде отивате? От това, което вие сте направили, от това страдате. Трябва да разберете това. No, I am eating chicken. Why you are eating chicken? What chicken is eating? Защо ядете пилета? Знаете ли с какво се хранят пилета? All dirty things the chicken are eating. All dirty things the pig are eating. And you are eating the pig. How beautiful your brain. И всякакви мечти, червичета, мушици, такива, всякакви мръсни неща, пилетата поглъщат, а вие после ги ядете. What you eat, this you are. Това, което ядете, това сте вие.